По пътя към върха Историята на Христо Проданов е книга посветена на живота на първия българин изкачил връх Еверест. Книгата е издадена по повод 77 години от рождението му. Автор на творбата е Димитър Димитров, историк, екскурзовод и запален планинар, а текстът излиза под редакцията на спортния журналист и доктор по история Теодор Борисов. В книгата читателите ще прочитат неизползвани свидетелства за живота на бележит и алпинист, дадени в серия от интервюта от неговите близки и колеги. Включени са нови архивни материали от Министерство на външните работи, от Комисията по досиетата, разработки, водени срещу Христо Проданов, за да го лишат от ръководството на националната експедиция Дулхотсе през 1981 година, както и хималайският архив на хроникьорката Елизабет Хоули центъра на повествованието е изпълнената с трудности житейска съдба на Христо Проданов, изминал пътя от прутената родна къща в Карлово до перлата на Хималайската корона. В изданието е поместен богат снимков материал на покойния Аврам Аврамов, ръководител на експедицията «Еверест-84-та». Книгата по пътя към върха, историята на Христо Проданов е изключителен пример за целеустременост, воля и сила на духа, които са общо валидни и полезни за всеки един от нас и е хубаво да се споделят повече такива примери, за да се учим от тях, казва авторът на книгата Димитър Димитров.